Започват новините на телевизия Стара Загора на 26 януари. Аз съм Дани Янкова. Добър вечер! Собственици на заведения организират протест в Стара Загора. Той ще се състои утре от 16 часа пред областната администрация в града. Те не са съгласни с наложения вечерен час и смятат, че мерките за ограничение на работното време и капацитет противоречат на правилото за зелен сертификат и дискриминират правото на труд. Собствениците на заведения не са съгласни с наложеният вечерен час. Те казват, ние спазваме мярката зелен сертификат, спазваме всяко логично и доказано противоепидемично ограничение, което пази нашите клиенти и персонал. Новите мерки за ограничение на работното време и капацитет противоречат дори на правилото за зелен сертификат и съответно дискриминират нашето право на труд. Отказваме да приемем, че с COVID-19 се заразяваме след 22 часа. Казваме да ни обричате на фалит. Настояваме този текст да отпадне от заповедта, като се надяваме на разумно и справедливо отношение от страна на държавните институции и здравните власти. В знак на протест и обективност обявяваме, че няма да спазваме вечерния час и ще работим и след 22 часа, спазвайки стандартното ни официално работно време и изискванията за зелен сертификат. А като доказателство за сериозността на намеренията ни, като първо предупреждение към отговорните за издаване на заповедта власти, организираме мирен протест пред сградата на областна управа Стара Загора, се казва в позиция, разпространена до медиите. В писмо до здравния министър АБВ иска да бъдат актуализирани протоколите за лечение на COVID-19. От партията настояват да бъде осигурен за лечение и новия медикамент Сотрувимаб за високорисковите групи. Да бъдат актуализирани протоколите за лечение на COVID-19 съгласно новите данни за терапия на варианта Омикрон и да бъде осигурен за лечение новия медикамент моноклонално антитяло Сотрувимаб за високорисковите групи. Това предложение на политическа партия АБВ е изпратено до министъра на здравеопазването, професор Асена Сербезова, обяви пред медиите доктор Емил Стоименов, член на Националния съвет на партията. Той обясни, че въпросният медикамент вече се прилага в редица европейски държави и е единственият, доказал своята ефективност при пациенти с висок риск и придружаващи заболявания. Доктор Стоименов е категоричен, че такава навременна терапия ще допринесе за редуциране тежкото протичане на COVID-19 и на жертвите на пандемията. Той подчерта обаче, че лекарството се прилага единствено при медицински надзор и самолечението в никакъв случай не е препоръчително. Първия учебен срок ще бъде удължен за ученици с над 25% извинени отсъствия от часовете по даден предмет. В много училища в страната такива изключения ще се направят. По принцип, срочната оценка се формира не по-рано от седмица и не по-късно от 2 учебни дни преди първия срок. Решенията за извънредни изпитвания се взимат от съответните педагогически съвети в школата. От Министерството на образованието и науката припомнят изключението, при което първият срок може да бъде удължен, но с не повече от месец. Това се прави за ученик, който няма минималния брой текущи изпитвания и е допуснал отсъствия поради продължителни здравословни проблеми, удостоверени с медицински документ в повече от 25% от часовете по учебния предмет. Според нормативните изисквания, децата след 4-ти клас трябва да имат поне 4 оценки по предмети с над 4 часа седмично. Такива са български език и математика. Предстоящото заседание на Общинския съвет ще приеме декларация до Министерския съвет по повод изграждането на инсталация за горене на отпадъци в Мини Марица Исток. Това съобщиха на пресконференция днес общинските съветници от партия ГЕРБ. Според Мартин Паскалев, въпроси от такъв характер като изграждане на инсталация за преработка на отпадъци трябва да се вземат и със знанието на Общинския съвет, както и да има тясна връзка между местна и национална власт. Ето тук идва въпросът изградените завод или инсталация ще имат за цел да заместят мощностите на ТЕЦ Марица Изток ли? Какъв отпадък ще горим? Местен, национален, чуждестранен, на каква стойност ще бъде евентуално произведената електроенергия?
Въпроси, които трябва да получат своите отговори, преди да пристъпим към каквито и да било разглеждане на проекти. Нека не забравяме и, че Общински съвет Стара Загора прие декларация за максималното удължаване и запазване на работата на комплексът Марица Изток. От тук нататък, като следващи стъпки, ние смятаме, че трябва да се върви в посока обединение и общи действия на засегнатите от евентуалното изграждане на каквато и да било инсталация населени места в лицето на общинските съвети. Било то под формата на кръгла маса, на работни групи, като първоначално това нещо се случи на така в местен порядък, на регионално ниво и в последствие да се върви с обща теза към разговори с изпълнителната власт, с Министерски съвет, министри. Общинският съветник Стефан Духтев обяви, че е изискал от администрацията справка за ремонтите в учебните заведения и подчерта, че е свършена немалко работа. Аз съм член на Комисията по образование, наука и защита правата на децата и си позволих да направя едно питане към администрацията с така молбата да направят една справка всъщност за всичко извършено назад във времето, като имам предвид назад във времето от управлението на господин Тодоров. Това са вече 10 години, 2 мандата и половина. Като поискахме тази справка, администрацията беше много отзивчива, в рамките няколко дни ни я предоставиха. Така, вие също ще я получите, разпечатали сме, имате я пред вас, ще ви я предоставим в електронен формат, защото смятам, че темата е интересна и е хубаво да придобием представа и голямата картинка всъщност какво се случва по тази тема. Аз лично, пак казвам и като родител, не само като общински съветник, съм много приятно изненадан от това, което видях, защото така синтезирано и подробно, наистина до сега не ми беше попадало. Истината е, че е свършена доста работа, което не може да се отрече, ако трябва да бъдем обективни. Имаме ремонтирани, т.е. приключили проекти около 20 детски градини и ясли. Има около 15, ако не се лъжа, училища. Има изцяло нови изградени детски заведения, 3 на брой към този момент. Това са една ясла и 2 детски градини. Хубавото е, че това е един непрекъснат процес, той няма кампанийен характер, преди избори, по време на избори, изключителен приоритет е за общината и за администрацията да работят в тази насока. Дарин Петков представи правилник за съфинансиране на културни проекти, който ще бъде гласуван на предстоящата сесия. Този правилник, който приемаме, всъщност, ще ни даде следните неща. Първо, според мен той ще разнообрази много духовния живот на Стара Загора. Защото там ще кандидатстват за финансиране проекти, които обикновено не се включват в стандартния културен календар на община Стара Загора. В Стара Загора има достатъчно много млади хора, организации, активни, които имат идеи и една от целите е да им подадем ръка и да ги подпомогнем. Общинските съветници от ГЕРБ обявиха, че започват да провеждат 2 пъти месечно срещи с граждани, на които те да поставят своите проблеми и въпроси. Радостин Танев е нови областен координатор на ГЕРБ Стара Загора. Той обяви, че областните общинските структури на партията винаги са били в много добра кондиция и един от основните му ангажименти е да продължи тяхното развитие. Първото и основно нещо, което се поставяме, е да продължим добрата работа на структурите в областта, защото не може да се отрече, че през последните години структурите работят доста добре. Естествено, ще засилим работа с присъдружните организации, младежи ГЕРБ, жени ГЕРБ, секция здравеопазване и така нататък. Естествено, най-нормалното нещо, което всеки се поставя, е да имаме по-добри резултати. 3,9% е равнището на безработица през месеца декември при 4,79% за страната. Спрямо същия период на 2020 година, броят на безработните лица е намалява с 2586.
През декември обяваните свободни работни места в бюрото по труда са 8365. На работа са постъпили 473 безработни. От тях на първичен пазар на труда са устроени общо 318 граждани, по програми за заетост са постъпили на работа 88 лица и по схеми на оперативна програма развитие на човешките ресурси 67 души. 93 от общо постъпилите на работа са с работническа специалност, 150 са от групата на специалистите и 230 са без квалификация. По степен на образование с висше са 89 лица, със средно 236 и с основно и по-ниско 148. Към 31 декември миналата година броят на регистрираните безработни в бюрото по труда от област Стара Загора е 5754. С най-ниско равнище на безработица от областта са общините Стара Загора 2,6%, Павел Баня 3% и Казанлък 3,1%, а с най-високо общините Николаево 26% и Братя Даскалови близо 23%. Област Стара Загора е на четвърта позиция, заедно с област Перник след София град, Габрово и Варна по показателя равнище на безработицата сред 28-те области в страната. Три пъти са се увеличили сметките за ток и газ в църквите в епархията, показват месечните справки от разходите на църковните настоятелства. Именно те покриват режийните разходи. Същата е ситуацията и в манастирите, единствените неощетени храмове в съпоселата, тъй като все още има отопляващи се на печки за дърва. Консумацията на електричество и газ обаче няма как да бъде намалена в работното време на храмовете през зимния сезон, защото ако не се отопляват, то температурите в тях обикновено са като тези на открито. Всички храмове, както и административната сграда на Старозагорската митрополия, се водят промишлен ток. Днес в Стара Загора се проведе кръводарителска акция под наслов «Сподели силата си, дари кръв». Организаторица Международен младежки център Стара Загора съвместно с районен трансфузионен център Стара Загора с подкрепата на община Стара Загора. Веселина Александрова дарява кръв от 1993 година. Направи го и днес, защото вярва, че в особено трудните и тежки за всички ни дни и моменти е особено важно да намираме време и сили да помогнем и подкрепим тези, които се борят за живота си. Вие дарявате за пореден път кръв. Какво ви кара да сте тук днес? Чувството, че помагаш, чувството е страхотно и ако всички се чувстват така, както аз, биха го правили всеки път, без да трябва в социалните мрежи да се молим и да каним хората да я дойдат доброволно. Правя го от 27 години и ще го правя още докато мога. Организаторите на кръводарителската акция са категорични, че трябва да бъдем съпричастни и отговорни, да бъдем частица от най-важното и безценното. Защо е толкова важно да даряваме кръв? Защото по този начин се спасяват човешки животи и независимо дали става въпрос за наш близък или за непознат, трябва да се спасяват човешките животи. Всеки здрав човек на възраст от 18 до 65 години може да дари кръв. Мъжете могат да даряват 5 пъти в една календарна година, а жените 5 пъти, като интервалът между две кръводарявания е не по-малък от 2 месеца. Не съществува никакъв риск за кръводарителите. Всички материали и консумативи, които се използват при кръводаряване в България, са стерилни и за еднократна употреба. Нито една болест не може да бъде предадена на човека, който дарява кръв. Цялата процедура продължава 30 минути. Над 70 000 жители на Ямбол и 18 села около града са застрашени от 1 февруари да останат без вода. Това може да се наложи, тъй като водоснабдяване и канализация Ямбол е изправена пред невъзможността да плати сметките си за ток. Дружеството има неразплатени задължения от 550 000 лева към доставчици на електроенергия. Ако сумата не бъде платена в най-кратък срок, ще бъде спряно електрозахранването и работата на 4 ключови помпени съоръжения в региона, както и на градската пречиствателна станция за отпадни води.
Управителят на ВИК каза, че сметките за ток на водното дружество са нараснали три пъти през последните няколко месеца, а компенсациите от страна на държавата са недостатъчни и ако това продължи, дружеството е изправено пред фалит. До сега е непосилна и ние затова търсим начин на, нали, временно да решим проблема с заем. А заема откъде? Ами в момента сме в преговори с българския ВИК холдинг, които предоставят такъв, имаме уверението, че предоставят такъв заем за гратисен период от 3 години. Да почнем да плащаме по него. По принцип цената на водата или дружество в момента е в процес на изготвяне на бизнес план, който трябва да бъде одобрен от Комисията за енергийно водно регулиране. Там са записани всички параметри на дейността на дружеството и там конкретно ще бъдат и определени цените за бъдещия 5-годишен период. Ще направим всичко възможно да не се стига до спиране на електроснабдяването и оттам на водата. Но има такава опасност все пак, ако... По принцип, да. Продължаваме емисията със спортна новина. Берое загуби с 1-3 от руския Оренбург в първата си контрола по време на лагера си в Турция. В петък е следващата проверка на тима, а съперник в нея украинския Гранд Днипро. Берое изигра силно първо по време в дебютната си контрола на турска земя срещу водача в руската втора лига Оренбург и се оттегли на почивка с 1 гол аванс. Отбеляза го Илян Стефанов в 25-та минута, засичайки с глава добро центриране на Симеон Мечев отляво. Преди това Кио Лебон и пак Стефанов обстрелваха вратата на съперника, но изстрелът на французина бе блокиран от защитник на Оренбург, а шута на втория не намери целта. Руснаците бяха близо до изравнително попадение още преди почивката, но Геннадий Ганев се намеси чудесно избив корнер. Илян Стефанов пък пропусна от чиста позиция да направи резултата 2-0 в 40-та минута, след което и Даниел Генов изпробва рефлекса на вратаря на Оренбург, който внимаваше и спаси шута му. Още при първата си акция след паузата, руснаците изравниха резултата чрез Димитрий Василев, който с удар от границата на наказателното поле прати топката под напречната града. 5 минути по-късно и градата помогна на Ганев, но поредицата от добри атаки на Оренбург доведе до пълен обрат в 83-та минута, когато Малих отправи удар от границата на пеналата. Ганев не се намеси добре, резултата стана 1-2. В даленото от рефера продължение руснаците организираха бърза контратака, при която Юрий Ковалев реализира трети гол и оформи крайния резултат 3-1 за Оренбург. На 28 януаря е планирана втората контрола за Берое на лагера в Турция. Съперник с нея ще бъде украинския Гранд Днипро, а старозагорци ще бъдат водени за пръв път от новия си треньор Петър Хупчев. Всички фенове на зелено-белия тим могат да подпомогнат клуба в тежката финансова ситуация, като закупят виртуални билети за матча от системата на Eventim. На 66 години почина легендарният футболист на Берое Георги Стоянов Браснаря. Той остава в историята, като играч отбелязал победното попадение срещу Ювентус в паметния матч през 1979 година. Стоянов играе за Старозагорския клуб в периода 1975-1985 година. Халфът има 320 мача за Берое във всички турнири, в които е реализирал 64 попадения. Поклонението ще бъде утре 27 януари от 11 часа в ритуалната зала Хадес. Поклон пред паметта му. Така завършва днешната емисия от студио Стара Загора. Останете с новините от студио Казанлък. Приятна и спокойна вечер от нашия екип. Добър вечер с новините от града на Розите. Община Казанлък започва работа по интегриран проект социално-икономическа интеграция и подобрен достъп до образование в община Казанлък. Проектът е финансово подкрепен от две оперативни програми с финансиране в размер близо 1,5 милиона. Вижте още. Проектът социално-икономическа интеграция и подобрен достъп до образование в община Казанлък е насочен към активно включване в икономическия и социален живот на уязвими групи хора. Община Казанлък ще осигури подкрепа за потребителите, като част от дейностите, разбира се, за образователна, здравна и социална интеграция, тъй като те не може
просто да бъдат настанени там, а трябва да гарантираме тяхната социализация в обществения живот. Затова те да посещават лични лекари, да се преквалифицират и да бъдат трудово заети. И децата им, ако имат такива, да посещават детски градини и училища. Та част от дейностите касаят именно това. Ще бъдат назначени хора, които да работят изцяло с тези потребители. С финансиране от оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» ще се осигури трудова заетост до 12 месеца за общо 92 лица от целеви групи. Като по едната програма «Човешки ресурси», там се партнираме с Общинското предприятие «Комунални дейности и инфраструктура», в което ще бъдат назначени на трудови договори с субсидирана заетост 80 човека общо, на два пъти по 40. Като това са хора в озеленяването, поддръжка на пътища и по чистота. Отделно партнираме си с Сдружение Бъдеще за децата, с което години наред вече изпълняваме съвместно много проекти. Там също субсидирана заетост ще бъдат назначени 6 лица, като включва стажуване плюс наставници, които да работят с тези стажанти. Отделно по човешки ресурси и другите дейности, които се предвижат в проекта, е разкриване на едни здравно-социални центрове, които са така наречени семейни къщи. С финансирането по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» ще бъдат подкрепени различни дейности, свързани с развитието на учебните заведения. Там се партнираме с 4 училища и 3 детски градини. Училищата са в Копринка, Кънчево, Горно Черковище и Паисий Хилендарски тук в Казанлък. Детските градини са филиала на втора градина в Шейново, филиала на Ръжена 17-та градина и филиала на 15-та градина, който се намира в квартал Изток. В тези 7 образователни институции ще се реализират много различни видове дейности, основно с деца и ученици, които са застрашени от отпадане от образователната система. Дейностите ще се изпълняват до края на месец юни 2023 година в партньорство с Общинско предприятие «Комунални дейности и поддръжка на инфраструктурата», Сдружение «Бъдеще за децата», 4 общински основни училища и 3 детски градини. За 22 февруари 2022 година към момента има заявени 2 сватби, съобщи Пламена Терзиева, главен експерт, радостни и тъжни обреди в отдел ГРАО. Според запознати нумеролози, мистичната дата 22.02.2022 година носи изключително силна енергия. Към днешна дата двойките желаещи си кажат заветното да са 15, а най-предпочитаните месеци за венчавка се оказват май, юни, юли, август и дори септември 2022 година. От началото на пандемията през 2020 до края на 2021 година сватбените тържества намаляват, а сключилите брак през двете години двойки са 461 в сравнение с 2019, когато те са били 303. От началото на 2022 година сключените бракове в общината са 22. Нова дългосрочна грижа за възрастни хора с увреждания ще бъде разкрита в община Казанлък. Кметът на Казанлък Галина Стоянова предлага Общински съвет да даде своето съгласие за реализация на проект, финансиран по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» 2014 година-2020 година. В рамките на проекта ще бъде разкрита нова социална услуга за жителите на община Казанлък – дневен център за подкрепа на лица с различни форми на деменция и техните семейства. Дневният център ще функционира 12 месеца в рамките на проекта и ще предоставя дневни, полудневни и почасови услуги с капацитет 40 потребители. С разкриването на услугата ще бъде осигурена възможност хората с различни форми на деменция и техните семейства да разнообразяват обичайната си физическа и социална среда и да бъдат включени в различни занимания по интереси, съответстващи на възможностите им. Потребители на новия дневен център ще бъдат лица настанени в специализирани институции и лица живеещи в семейна среда, а чрез разкриването му ще бъде осигурена ефективна мярка за превенция от настаняване в институция на лица с различни форми на деменция.
Достъпът до дневни грижи за хората с деменция значително ще облекчи негативните последствия от заболяването за другите членове на семействата им, като им осигури възможност да извършват икономическа дейност и да се грижат за собствените си потребности. Общата стойност на проекта е 400 000 лева, представляващ 100% безвъзмездна финансова помощ. Той е със срок на изпълнение 16 месеца и ще се реализира в периода 1 януари 2022 година до 1 май 2023 година. За 23-ти път фондация Пламък събра млади художници от област Стара Загора за превърналата се в традиция годишна изложба в залата на култовата галерия Байер. Журист-председател Милен Алагенски допусна за участие 96 творби на 38 автори, чиято възраст е между 15 и 35 години. Голяма част от произведенията са на групата на учениците от Казанлъшката художествена гимназия, академик Дечко Узунов, което до известна степен е предопределило и състава на лауреатите, бъдещи абитуриенти от класа на Елеонора Атанасова. Нейните възпитанички Симона Данева, Нели Пиперова и Паулина Димова получиха специалните грамоти. Техните творби ще бъдат и показани в галерията на миньорския град Раднево. И сега една добра история за цял екип герои в бели престилки. Това са медиците от отделението по анестезиология и интензивно лечение в многопрофилната болница доктор Христо Стамболски, които се сблъскват с най-тежкия етап от лечението на COVID-пациентите. Ангелите в бели престилки от отделението по анестезиология и интензивно лечение в многопрофилната болница доктор Христо Стамболски спасиха жена в кома с коронавирус. След дългите дни на борба и благодарение на грижите на доктор Живко Чубанов и екипа му, жената е спасена и се възстановява. За случая разказа медицинската сестра Руска Петрова в социалните мрежи. Ние, екипът на отделението по анестезиология и интензивно лечение Казанлък, всеки час имаме среща с отчаянието и страха. Ние бдим над оплашените и искащите шанс. Ние се разкъстваме със сетни сили, за да успеем да надвием невидимия враг. Ние плачем, ние се страхуваме, но нямаме правото да ни опитаме всичко. Всеки ден слушаме звука от пилкащите машини, които позволяват на COVID интубираните да бъдат живи. И се молим да чуваме този звук дълго. Понякога този звук заглъхва твърде рано, много бързо, зловещо и необратимо. Звукът обаче се оказва спасителен за една жена, една пациентка от Казанлък, която постъпва в тежко състояние с COVID-инфекция на 21.10.2021 година в отделението и прекарва 6 дни в изкуствена кома, интубирана. Ще кажете отписана, но не, спасена. След дълги дни на борба, възстановяване, жажда за живот и грижи, пациентката идва сама с усмивка и сълзи на умиление при своите спасители в бели престилки. На 25 януари тази година тя дойде само за да ни стопли с думи, умиление и благодарно сърце, сама излекувана и спасена. Ето това е велико, ето това е нашата награда, ето това е нашият успех. Казанлъчанинът Тончо Нечев стана трети в световния връх на ски ориентирането. Сред състезатели от 22 държави участвали в провеждащите се от 22 до 27 януари 2022 година международни първенства по ски ориентиране, неуморният 70-годишен ориентировач Тончо Нечев достигна най-високото си спортно постижение, спечелвайки световния бронзов медал, като пред него бяха само Кални Мировани от Финландия и Квел Сандрюм от Швеция. А това бяха всички новини от нас. Приятна вечер!